Не случайно Велинград е наречен перлата на българската балнеология и спа столица на Балканите. Уникалността на курорта се състои в неповторимото съчетаване на благоприятни климатични и ландшафтни фактори с изобилие на минерални води, както по дебит най-висок на Балканите 140 литра на секунда, така и по разнообразие на температура, минерализация и състав на отделните извори. Балнеокомплекс Акватоник е изграден почти на брега на езеро Клептуза, образувано от най-големия карстов извор на Балканите, с постоянна температура от около 12 градуса, с което прави района естествено климатизиран. Комплексът има две цели – грижа за здравето, поддържане на тонус и динамика в уелнес и спа центъра, и втората – лечение за възстановяване на здравето в Центъра за физикална и рехабилитационна медицина. Балнеокомплексът е 5-звезден и предлага покрит гараж за 30 и паркинг за 50 автомобила. Външен и вътрешен уникален акватоничен басейн, има 57 различни подводни тонизиращи масажни функции. Фризьорски салон, сувенирен магазин, лоби-бар с огромна камина, 2 ресторанта, бюфет с шоу-кукинг и ала карт, нощно вариете и зала за симулаторен спорт. Конферентна зала с естествено осветление, климатизация и антивирусна филтрация за 250 човека. 3 асансьора, единия от които панорамен, с който се отива в Sky Cigar Bar, с огромна открита тераса, даваща 360 градуса гледка на района. Детски кът, хотел за домашни любимци, медицински център с 17 отделни кабинета и спа център на 1500 квадратни метра. Има осветен тенис корт. Балнеокомплексът разполага с 97 помещения, от които 76 двойни стаи, 12 студия, 6 стандартни апартамента, 1 двустаен, 1 тристаен и 1 VIP апартамент, които са модерно обзаведени с TV, мини-бар, Wi-Fi, интернет, телефони, SOS аларма, противопожарна система за индикация с звукова аларма, контрол на достъпа, видеонаблюдение за сигурност и фоново озвучаване на коридорите и общите части. Комплексът разполага с 2 ресторантски и 1 банкетна зала. Бюфет-ресторантът е с шоу-кукинг и предлага закуските и вечерите, включени в цената на нощувката, на блок-маса или на сервис. Внимателната селекция на еко и биопродукти и изключителното разнообразие цели да се възкреси спомен от вкуса на детството ни. Предлаганите напитки и вина са селектирани от сертифицирани енолози и сомелиери, така че да има най-доброто съотношение цена-качество. Ресторант ала карт предлага кулинарни изкушения на любителите на гурме културата, като ястията изненадват с оригинален вид, неотразим вкус и специален акцент на майстора да прецени хармонията между тях. Конферентната ни зала е с 250 места, подредени тип киносалон, която може да бъде обособена в 3 по-малки зали от по 30, 50 и 120 места, подредени тип класна стая. Оборудвана е с видеоконферентна връзка телемост, конферентен аудиоканал за връзка от различни точки на света, кабинка за симултантен превод на английски, френски, немски, испански и италиански, отделна за всяка зала мултимедия, озвучаване, лаптоп, флипчарт, безжичен и кабелен интернет, естествено осветление, централна климатизация с антивирусна и антибактериална филтрация. В комплекса може да поддържате физическата си форма в отлично оборудван фитнес център в приятна обстановка. Може да поиграете тенис на корт с професионална белгийска полиестерна настилка и с осветление. Може да ползвате залата за симулаторен спорт с професионални тренажери по голф, сертифициран от Tiger Woods. Да покарате истински болид от Формула 1, рали тренажор с възможност да се състезавате с приятел от другия край на света, свързвайки се по интернет, или да участвате в реално време на състезание и излъчване по мрежата. Чрез WII и PlayStation ще играете тенис, бокс, футбол, ски слалом, даже и йога. В залата има маса за тенис, въздушен хокей, дартс, билярд и мини-футбол, джаги.
Уелнес и спа центъра към балнеохотела предлагат в релакса на Калигула, в интимна атмосфера върху стопляеми мраморни легла се радвате на ледено шампанско и на живота. Турския хамам има и 2 отделни помещения за масаж с пяна от натурални сапуни и контрастен масаж, редувайки силни струи със студена и топла вода. В египетската баня, удивително гладката си кожа, Клеопатра е поддържала, като е налагала гъста черна лепкава кал по тялото и се е сушила на слънце, след което размивала кълта с пара и след душа взимала вана с мляко. В прекрасна обстановка вие ще следвате нейната техника за чар и красота. С душовете висши се прави уникален масаж с ароматни масла под изкуствен тропически душ на светлината на свещи. Традиционна парна баня за 8 човека с ароматни и светлинни ефекти, звездно небе. Инфрачервена сауна за 4 човека. Класическа финландска сауна за 10 човека с аромати на родопски билки. Приключенски душ с 3 програми. Лондонска мъгла, ситен студен душ, свистене на вятър на фона на синя мъглевина. Тропически душ, тропически едри капки топла вода, шум на вълни и залезно червено. Буря, редуване на студено, топло, грамотевици и светкавици. Ледена стая, изградено ледено игло, в което има малко езерце, отворено в разбития лед, в който може да се топнете след сауната. Ледена купа, която съхранява ситно настърган лед за разтриване на тялото след сауна. Студено ведро, 10-литрово ведро със студена вода се изсипва цялото върху вас. Кнайп пътека. Професор доктор Кнайп е лекувал пациентите си от туберкулоза и чума с стимулиране на имунната система чрез контрастно натоварване на органите с топло и студено. Разбира се, фоайе с кабинет по смехотерапия и с бар пред басейна и фитнес залата, зареден с всичко необходимо, за да се освежите. Солариум. Единственият по рода си акватоничен басейн на Балканите може да откриете само при нас. С изключително богатото си разнообразие от 57 масажни функции, басейнът изненадва с импровизиран водопад, масажиращ шийните прешлини, плуване срещу течението, подводно строев масаж на глезени, колена, ханши, гърди, подводна аеробика, вътрешен температурен басейн 42 градуса, гейзер, коремен и генитален масаж, пейка с масажни дюзи за кръста и врата, но с различни температури, китайски масаж на пети и ходила и много други екстри. На 2 часа полет от Лондон, Париж или Мадрид ще се радвате на умерено континентален полусредиземноморски климат, което осигурява 300 слънчеви дни годишно, топло лято и умерено хладна зима, заедно с чаровната пролет и красивото лято, правят района климатичен рай. Комплексът се намира на езеро Клептуза, символът на Велинград, и е мечтана дестинация за разходка. Регионът е екологично чист и зашеметява с кристалния си планински въздух, препоръчителен за респираторни заболявания. На 12 км се намира местността Циговчарка, обявена за местността с най-красивия изглед в България, където се радвате на безкрайността на погледа си, красивите очертания на язовир Батак, заоблените била на Родопите и еротичния аромат на боровите гори, прикърнали в пазвата си цялата тази хармония от цветове, форми, шум и аромати. На 1 час път с кола се намира ски комплекс Банско с множество писти с различна трудност. Дефилето на Чепинската река е мечтата на всеки риболовец на пастърви. Красиво, диво и успокояващо. Минералната вода се характеризира като хипертермална, слабо минерализирана, хидрокарбонатно-сулфатно-натриева, флуорна, слаборадонова и алкална. Температурата на извора е 47,5 градуса по Целсий, което я характеризира като хипертермална. pH е 9,18, умерено алкална. Съдържанието на микрокомпоненти и общата минерализация са както следва. Обща минерализация милиграм в 1 литър 227,5, слабо минерализирани под 1 грам в литър.
Аниони милиграми на литър: флуор 5,5, хлор 3,8, сулфат 31,9, карбонат 14,6, хидрокарбонат 56,3, хидросиликат 2,7, хидросулфит 1,2, нитрат липсва, нитрит липсва, катиони: натрий 94, калий 55,1, калций 2,9, желязо 0,1, магнезий следи, метасилициева киселина 53,7, радон 67 емана, слабо радонова. Въздействие върху органите и системите в човешкия организъм. Засилва диурезата. Подобрява секрецията и моториката на стомашно-чревните и жлъчно-чернодробните пътища. Действа нормализиращо върху дейността на нервната система и жлезите с вътрешна секреция. Активира регенерацията на кръвта, подобрява възпалителните дегенеративни процеси, има антитоксичен ефект. В балнеокомплекс Акватоник се лекуват неврологични заболявания, както на централната, така и на периферната нервна система, обменно-ендокринни заболявания, подагра, диабет, пекучно-киселинна диатеза, затлъстяване, хипофункция на половите жлези, климакс, гинекологични заболявания, хронични възпалителни заболявания на женската полова система, заболяване на опорно-двигателния апарат, дегенеративни и възпалителни, сърдечно-съдови заболявания, хипертонична болест, съдови изменения на крайниците, заболявания на дихателната система, възпалителни и алергични, питейно приложение при бъбречно-каменна болест, стомашни и жлъчно-чернодробни заболявания, стоматологични заболявания. Залата за релакс, обзаведена от естествени материали, сламен таван, дървени стени, ленена рогозка, загрявате апетити си на огъня от оджак в скалите и по фъншуй търсите синхрона с гледката на водопада, намиращ се непосредствено до залата в японската градина. Тя е направена по закона на японската традиция, с мостове, фенери, скални скулптури на декорирано речно дъно, перпетуум, излив, къща за чайна церемония. След обяснението какъв е смисъл на церемонията и отпивайки от чая от ръчно брани първи пролетни чайни листенца, сушени на планински екочист въздух при 23 градуса, ще оцените, че живота има и друго измерение – хармония на душата с чувствата и сетивата. След активната почивка или релакса, вечерите активират желание. В изискана обстановка в Скайпора бара може да вземете дижестива си, гледайки концерта на своя любим джаз, R&B, соул, блуз и рок изпълнител. След 23 часа вариетето се трансформира в дискотека, нощен клуб, караоке бар, ТВ стена 3x3 за международни мачове или киносалон в зависимост от програмата за анимация. Ние не предлагаме дежавю, ние предлагаме това, за което несъзнателно сте мечтали. Ние предлагаме хормона на щастието. Никъде по света не можете да купите една доза ендорфин с по-добро качество и на по-ниска цена, отколкото при нас в Акватоник.